Хайде говори. А? Хайде говори сега. Какво да говоря? Чай да не стане като миналите пъти. 2-3 гелета вече. Аз не смея да бъбра. Ама мога да кажа, че преди 10 минути вкараме въдиците. Нали? Да. Гледай мен сега, не гледай кучето. Ти си в кадър. Кадай съм, гръща. Ще някой ме беше октал. Това е сигурно. Няма да е пашка, той няма. За тук кой за каквото учил. Единия фаща риба, другия да му Другия фане му носи шапката. Така е тук. Ама без да му е сваля, нали само? Охлаждане. Охлаждане всичко. Кой за какво дошъл? Ники, ти ще ги владиш. Тука ли? Там има още едно Нико. Искам като Рамбо. Не се смей, снимаш. Почваме ги. Англичанина ще гледа днеска. Това трябва някой път е така вънка. Както е сега снима и някой оттам да се дмурни с двете брадви е така да изкопим направо на кадър, като водата с брадвити. Англичанина ще гледа днеска само, ще гледа. Ще гледа. То остана без ръце. То остана без ръце, Милен, ще гледа. Ние не останахме без ръце, бе. Безспорно е по-голям от оня предишно. Ево, няма изключваш това направо. Ще се снемем и ще го пусна. Шо, коня ли е, бе? По-голям ще. Ники, ще точно го фанеш. Ето го и сончо. Бива. Удари го първо. Да, удари го. Дай клещи. Чакай. Чакай, мъжки, чакай. Уния твоите ти ги дам? Не. Еми аз не знам моите къде са. Сега да ги търся. Може ли станаме? Няма бе, те са къси такива, се навират вътре, се умиришат, аз си правя къщи такова, ще ми вони на гумна. Ама щях да ти измъкна. Гаврон. Чакай, идиот. Чакай, моето учен, чакай, няма начин. Чакай, че ми забиеш куката. Прямо си смотан. Готово. Хайде! Готово. Ма не искам да ги цапам с този буклук, бе. С тези буклуци изобщо, не с това само. Готово, Ванка! Ама нищо да ги цапам, бе, човек. Ще ги измиям, има всички. От толкова. Сега като не знам къде са моите, да ги намеря. Не, ето готово. Готово. Бимо мамата. Ще купа едни клещи. Не искам други клещи, те са с ризачките, всичко си правя пъти. Вале, ай. Бимо майката.